Е, да, щом искате Бошков, ще ви дам Бошков. Нищо, че състоянието му е само между 1 и 3 милиарда. В смисъл, whatever. Тъй като е най-богатия българин, казах си, айди, що не? А това, че най-богатия българин е някакъв такъв мафиот, престъпник, е много тъжно. Здравейте, аз съм Мишо и добре дошли в поредицата Тъпи богаташи. В този епизод ще говорим за Васил Бошко! Срам ме е да кажа, я не съм си разузнал темата много. Всъщност не ме е срам. Не знам много за този човек. Само по снимките мога да кажа, че очевидно този човек има някаква орална фиксация. Всяка една снимка, като намирам в Google, той лапа някаква пура, цигара, тук си мачка пурата. Само знам, че той се занимавал с хазарт. Преди да продължим, искам да ви покажа тук една графика на българското производство за последните 20 години. Много хора се хвалят, че България е земеделска страна. Номер едно производство са хазарт. Номер две е лотарията. Как може да са топ двете икономични сектори в страната, бе, човек? Може би защото не плащат ДДС, не знам. Номер три е кредити. Ами да сме оптимисти, поне това не е номер едно. Значи ясно, Бошков е забогатял, защото има дял в и трите тези сектори. Айде да видим какво пише в Wikipedia за него. Български олигарх, престъпник, предприемач, политик, мога да го повярвам, че това така го пише. А, има и цитат. А биографията му е стрита, той... Сега ми е любопитно английското Wikipedia какво казва. Ами тук не пише престъпник. Ехе, тук е и за образованието му. Как е възможно да има повече информация в английската Wikipedia за него, отколкото в българската? Според мен тук преди е имало нещо, но са го изтрили и човека, който го е написал, сега е на дъното на някакъв язовир. В някакъв филм. Почнал бизнес кариерата си с Exchange Bureau, което означава, че е разполагал с пари. Приятно станал някакъв лихвар, той значи погубил на много хора живота. Тя е научил играта на мутрите. Ма честно казвам, не знам какво е по-тъжно. Значи най-богатия човек в България се занимава с организирана престъпност. Или... Значи, ако му превърнеш всичките пари в долари, едва събира 1 милиард.